Здравейте, хора! Аз съм Ендър Бос. И тук при мен е един мой приятел. Искате мина? Искам, минахме половината Пакъл Джампъл. Пакъл Джампъл. Обаче ти е мой! What the fuck? Видя ли ме? Да, едва го мина първото. Ей, паднах точно зад. О! Защо? Защо? Защо не спрях да джумпвам? А, мутрваме! Ами, медиум! Какво мислиш? Па харта! Чек, представи си харта! Харда! Няма хард вече. Обаче... Харда... Ето там има... Аз за първи път виждам, че там има... Върнах се в началото. Мале, закач... Шет! О, слава богу! Ей, не! Ти за първи път стигна до там. Е, каква... Айде, първият и последния чекпоинт съм го взел. Аз взех първият и последния чекпоинт. Ама не можеш. Няма да го минеш, ако да беш първи. Ще го мина, разбира се. Аз съм доста добър джемпинг. Аз па хич. О! Аз минах това. Аз първото ми е трудно да го мина, па представи си, човек... Брат, аз вече го минах. Човек, гледай колко е трудно медиум, а пък представи си хард. Брат, аз вече го минах. Минах, както се казва, минах. Ари, ари сега на 6. Ела на 6. Мале, на 6 никой няма да може да го минеш. За мен ще е лесно, но за тебе хич. Бем. Тъпата ми мишка и тъпата ми клавиатура. Аз пак клавиатура. Тъпите ми мишка и тъпите клавиатура. Казах тъпата ми мишка. Аз чух тъпите ми мишка и тъпата клавиатура. И тъпите клавиатура. Аз чух тъпите ми мишка и тъпите клавиатура. Клавиатура. Те ти мали... Харт няма, харт няма. Ари, човек! Ай от начало да почнем такова, от дизито. Окей. Само да отида. Ела до мене. Изи едно е най-лесното. Но за дето ми бъгва. Да, дай ми. Че ми на 8 фпс, на 6 човек. Скоро ще стане на едно фпс. На мене ми... Човек не знаеш. На човек на 5 фпс. На мен ми е наполовин. На мен е познае на колко ми е. Аз го минах. Спай вод, виж. Минах го. Виж аз къде съм. Ей, ти ми купираш начини, че ей. Не дей, че ми купира начини, че ей. Ау! Няма да стегна, докато ми го минеш. Ари бе! Тъпто не мога да се скача. Не мога да бягам! Брае! Всяко пани ще е така, ще тъпля нея за много на джемпа. Моя деца часовниче, помоги ми. Посмей да паниш тук и посмей съм. И най-накрая, иде! Натисна на чекпоинта ми пише You forgot the price, the voice checker, checkpoint. А... Ай ще чекам. Той му го мина по... Той го мина по моя начин. Ов, просто е на лана второто. Ов, просто ти ще направя. Ов, второто е елементарно. О, супер, няма такива глупашки ралчи. Аз ще го мина без да падам като един път. Той аз. За вас лесно. Кой би паднал? Че? И папс! Айде падна. Два пъти. Кой би паднал? Не ми аз, защото трети път падам. И четвърти, и пети. На най-лесното падам. Паднах на последното, защото се ударих в листата. За къде си? Отново на... Пак не славлят с
Soldaten. Гана са го сложили в това листо. Сега тук да внима... Окей, аз го минах. Чек, знаеш какво? Значи имаме на печи, така ли? Не, човек, цъкни паркур, там има една, един цвят, такъв сив паркур, адвенчър и едно. Окей, там най-трудни ли са? Не знам. Ууу, тук са елементарни. Така почти няма да падам, казвам ти. Човек, цъкни у нас боя силата. Аз съм вече там на първото, гледай къде съм. Елементарно. Даже много по-лесно, гледай къде. Аз го минах. Ако падам! Аз да чакам. Чик, влизай на последното адвенчър. На последното, дали ще можеш да го минеш? На 12. А, тако ли? Това е лесно. Аз попадам на първото. Това се казва да подачам. Това се казва нул под парко. Това се... Виж, ти съм... Какво? Аз въобще не съм панал. Аз пак съм хакер. Чекай, ти си бе? Хакер долу. Ти си отгови на някакъв тенчи. Бях, сега съм близко до края. Аз тази къде е края? То отгоре е края, аз си мисля, че отдолу много греша. Ти покади си, ти не можеш да минеш и първото, а пък аз не мога да мина по ето следното. Аз първото... Окей, минах. И паднах. Минах до е тука. Минах. Чека поинта. Тук е елементарно камъл. Тук е трудно за мен, така че. Живон го. Паднах. Ти не можеш да минеш в тулата. Поне минах първо. Стиста зога го мина, нали? Ами хора, това ще се казва... Аз съм по-нажен, той нещо, това да, съществува едно. Значи този клип мисля се казва аз съм нул по джъмп, а пък приятеля ми е про. Е мега про. Така. Или да се казва Ноу джъмп, фейл. Само фейл. Не, ще го кръся винаги фейл. Само фейл на джъмпа. Не, аз казвам, винаги фолвам. Аз винаги фолвам. Знаеш какво значи фол? Да падаш. Ти падаш. И как ще го кръстиш? Аз винаги падам. Аз винаги фол. Аз винаги фолвам. И как ще кръстиш клюка? Тъй както ти казах, аз винаги фолвам. А приятеля ми е мега кул. А пък приятеля ми е супер. Е уинър. Е уинър. Е уинър. Ело. Това е това ело. Е уинър. Минах го с 300 зора. Мина джъмпа ли бе? Най-сетния. С 300 зора. Сега... Сега знаеш ли какво чам? Искам да си миниш всички джъмпове, които ти пропусна. А, да бе. Чек, аз стивам на сървър на сървър джайл. Джайл едно. Аз ще мина всички. Ела на джайл едно. Аз ще мина 11. Ела на джайл едно. Джайл едно. Е, брат, ела на това сивичкото на 11-тото. Знаеш ли кое е лесно? Йо, 11-тото. Да, много е лесно. Да видим. За мен сигурно ще е трудно, защото нали знаеш аз. На тебе всичко е трудно, скачам от теб. Хай, бързо, ела, виж. Сериозно ли това си не е чипано на първото?
Hasta.